Еми, не можах да скарам нашето положение. Така една дуспа, която според мен не е дуспа. Не съм я гледал, но според мен нямаше дуспа. Един червен картон, който първото поле не беше даден за футболист на Левски. Може би това наклони и така в полза на Левски. Мислено ли си според теб тези положения, които ги избори в полза на Левски от съдията? Виж, кажеш, аз мога коментирам отвътре, според мен се виждат целомишлено, не знам. Виж, коментирате как са положението, мисля, че това всъщност взе да се получава всеки матч, почти всеки матч. Загуби ли вече Беро е амбицията си за второто място, вече Левски водят 7 точки? Не, не сме, напротив. Ще се мотивираме още повече и ще още другите следващи матчи, така ще доказвам. Ще видите нашето лице и ще бием всички отбор. Имаше ли днес мисъл за матча в сряда, който ви предстои полуфинал с ЦСКА? Не, не, нямаше. Не. А какви сте очакванията като цяло за този матч? Победа. А, добре, имате все пак изгонен играч, контузени. Ще повлия ли това за матч с ЦСКА? Ами да, имаме за съжаление. Така, Елеш, видяхте ви в болницата. Венци с спукана глава. Дано тази вечера се оправят и да може да решим на тях. Те са много важни фигури за нашия отбор.